expected. Thank you.
всичко в Христа. Еднъж един проповедник казва, тая песен не е много правилна. Не в красиви речи и молби. И трябва да има и красиви речи, трябва да има и красиви молби. Трябва да има и песни. И красиви песни. Но без Исус красивите речи, молби и песни са нищо. Без Исус са нищо. Следващата. Слушам зова на Исуса. 503. Слава Богу!
Трябва да ви кажа, че ако изчезнат реките, аз ви казах миналия път, че намерих две яйца дома, там магиорците слагат яйца и явно ни слушат, защото сега като отидах тази седмица, дърпам там една лета ли беше нещо, йоп, още едно яйце и това беше наистина чудо с това яйце, защото то пана от метър и половина на бетона. От един метър и половина дърпнах това яйце, то пана долу и не се пръсна. И яйце пукна се и потече малко белтък. Значи изложено, възможно е някой да ни слуша и вика, ама аз ти си ги фърлил другите. Сега вземах това яйце да го фърла във вода, в река. Но и трите реки, в Долно Камарци има три реки и трите реки са пресъхнати. Няма вода. Ето, ако изчезнат реките, ще изчезнат, ето изчезват. Още слънцето не е изчезнало. Изчезват, пресъхнали са реките, ама пак е с нас бе, магиотници. Какво си въобразявате? Че пострадат? Жал ми, ама какво да прави? Трябва да постъпим, както апостол Павел каза на магиотника Симо. Да се провалиш ти из златото ти, да се провалите вие с яйцата си, магиотници. Амин. Ще се провалите. Така ще стане. Така стана с Мария от Мирково. Те сигурно са пак същата мафията. Нема да стане с вашата яйца. Нема. Нема, но да действа това демон. Защото стана така, че като карах, нали, излезнах на щето долу камакти, клемам отгоре далече кола, отгоре там, но сбърках вместо на първа, съм включил на трета. Първа ми изгасна насред на платното. И от тук идва кола и там идва кола. Включвам на задна, зад мен се залепил един. Всичко е уредил, дявола за да ме удара. Обаче човека единият си спря, другия мина в другото поле, заобиколя ми и си замина, виде, че става нещо. Аз носа яйцето да го хвърля в реката. Занесъл го другата река и тя пресъхна. И третата река там от Горно Камарци и тя нема вода. Огън. Нема. Огън, ще доде огън. И тук искам да ви кажа това, което много често съм го цитирал тук от Анвона. Какво ще стане? Нали видяхте по телевизията? Да. Къщите горят там по селата. Идва там, казват му на един от Пловдив, идва и къща му изгоря. А какво пише в пророк Захария? Пета глава. Третия стих. Какво виждаш, сине човешки? Пророк Захария казва. Виждам един свитък да фърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще изгори него и дърветата му и камъните му. Ето, тия къщи, които горят, бъдете сигурни, че има крадени работи там. Затова ви казвам, изпърлете крадените неща от домовете си. Моля ви се, изпърлете крадените неща от домовете си. Изпърлете ги, защото тия крадени неща ви носят проклятие. Идва възмездие. Дяволът си търси краденото и казва, това е мое. Това е мое. Изпърлете крадените неща, утре като станат пожари, защото ще станат още пожари. Не зависи. Ама времето било виновно, промяната на времето. Това е лъжа. Това е лъжа, господа и господа учени. А найлоните били виновни. Замърсили сме световния океан и найлоните, слънцето като греяло, нали се запалвали там по гората и така нататък. И аз писам учените професори и академици. Имаше ли найлони в Содом и Гомор? Найлоните ли запалиха Содом и Гомор? Или греха? Греха е това, дето ще ни запали. Не найлоните. Греха ще ни запали. Ако ние живееме в святост и чистота, Господ се ни опази от найлоните. Ще дигне една
вируške и ще ги събере на елоните или ще ги направи такива да, се, да не са опасни. А това са оправдания. Ами на елоните, ами сега ще оберем на елоните и няма да има пожари. Пак ще има пожари. А има и нещо друго. Лъжата. Има и пожари, които умишлено се палят, за да могат да трупат пари. Да сечат дървесина, да изкарват и да трупат милиони. И не си знаят те какво правят. Трупат си огън за вечността, там да горят в вечността. Какво е това? Кражба. Дали крадеш дървесина, дали крадеш дърва, сега да ми прощава този брат, ми предложи нещо, брат Петре, изпадна ми, вика, много ефтина дърва, много ефтини дърва. Как ти изпаднаха ефтини дърва? Аз не казвам, че той ги открадна. Как може да ти изпаднат ефтини дърва? Дървата трябва да се плати първо на горския, там на горското, нали, да ги отсечеш. След това да платиш на резаш там, да ги нареже. След това да превоз да ти ги докара. Па след това да ги нареже, да ги нацепи. А сега всичко е готово, ефтино, взимаш и получаваш. Как става така? Ми става, като се откраднат от склада и стават много ефтини. Нали, не е само дърва, това е със всеко нещо. Добре, още една песен. Пак ви казвам, на, за това трябва да промислим, нали, да идваме малко, аз да идвам по-рано, нали, 2 без 10. Не знам сега, Панталей, дай Боже да се оправи, да оздравее и жена му. Лети се за Теменушка, работата е много сериозна. Тя идва, във вторник дойде, но той е по-добре, искаше да влиза на операция за кръста. Въпрос на вяра, ето сега по-добре и той, като се моли, и той като се моли, Господ може да даде победа. Без операция. А? Без операция. Без операция да стане, без тия операции. Дископати, но Георгин е между нас и той с... Нали дископати е това? Да се молиме Господ да го привдигне. Коя беше другата песен? Thank you.
войната, някои ги е яд, че са загубили войната. Но какво да ги правим? Библията казва, където е Бог, там е победа. Къде е бил Бог в тази 6-дневна война? При Израел. Съжалявам, другарите беха на другата страна, България беше на другата страна, но загубиха. Ще го правим да се покорим. Загубиха. Върху нея ли да качим? Така че сега и да я махат страницата и да не я махат, историята си остава. Стигнахме до сланието на светия апостол Тит. Павел, раб Божий и апостол на Исуса Христа, за вярата на Божите избранници и за познаването истината на благочестието, с надежда за вечен живот, който неизменният в Словото си Бог обеща преди вечни времена, а в свое време яви Словото си чрез проповедта, мен е поверена по заповед на нашия Спасител Бога. До Тита, до истинската по общата вяра чедо, благодат, милост и мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа, нашия Спасител. Затова те оставих в Крит, за да потвърдиш несвършеното и да поставиш по всички градове презвитери, както бях ти поръчал. Който е непорочен на една жена мъж и има деца верни, неукорявани в разпътство или непокорство, защото епископът като Божий разпоредник трябва да е непорочен, не високомерен, не гневлив, не пияница, не побойник, не алчен за гнусна печалба, но странно любив, добро любив, целомъдър, справедлив, благочестив, въздържан, да се държи о истинското слово, според както е научен, да бъде силен и да наставлява здравото учение и да изобличава ония, които се противят, защото има мнозина и непокорни празнословци и измамници, особено между обрязаните, на които трябва да се затулят устата. Те развалят цели домове, учейки на онова, що не трябва, заради гнусна печалба. Един от тях, прорицател Техен, бе казал: критяни са винаги лъжци, зли зверове, лениви търбуци. Това свидетелство е истинско. По тая причина изобличавай ги строго, за да бъдат здрави във вярата. Като не дават внимание на юдейските басни и на повели от човеци, които се отвръщат от истината. За чисти всичко е чисто, а за осквернени и неверни тям няма нищо чисто. Тям са осквернени и ум, и съвест. Те изповядват, че познават Бога, а с делата си го отричат, бидейки гнусни, непокорни и негодни за никакво добро дело. Амин. Тит е сътрудник на апостол Павел при първото му освобождаване от Рим от затвора. Той отива в Крит заедно с Тит и така евангелизира целия остров и той отново заминава за четвърто си пътуване и остава Тит в Крит, в този остров, където е имало вече, разбираме от това послание, по градовете имало църкви, на които ти трябва да постави епископи и знаем и от миналите глави до Тимотей какъв трябва да бъде епископа и тук той го повтаря, мъж на една жена. Не може да бъде разведен. И когато
Те караха мен да... Тук ме забраниха това събрание и ме извикаха в Държавна сигурност и казаха от утре твоя епископ е еди кой си, твоя пастир е еди кой си. Викам, той не може да бъде пастир. Защо? Ами защото не отговаря на условията, които пише в Тимотей към Тит. Какви са условията? Ами той трябва да бъде мъж на една жена и това Владимиров ме прекъсна, че той да няма 100 жени. Ама изслушай ме да ти кажа каква трябва да бъде жената. И той, няма значение каква е. Няма ли значение? Мъж на една жена, която да не е напусната, да не е разведена. Има си значение. Всеко нещо си има значение. И той беше женен за такава жена, която беше пък, знаем, че цялата църква знаеше, аз беше пък човек на Държавна сигурност. И така, какъв трябва да бъде? Трябва да бъде мъж на една жена с възпитани деца. Децата му да не бъдат каймани, да не бъдат наркомани, да не бъдат, но за съжаление, такава е историята, такава е истината. Казвам нещо, което не е тайна. Пастир Зарев ми извика и вика, ела да ти покажа нещо и виж ми лицето. Цялото му лице беше драно тук. Дъщеря му с ногтите го е отдрала. Иска пари за наркотици. Какво трябва да направи той? Трябва да слезе от дълбона. Право на Петър Христов. Дъщеря му тръгна с някакъв и там мъже нещо, изложи го и той слезна от дълбона. Вика, аз не съм възпитал дъщеря си, как ще говоря на хората, ще ги възпитава. Веднага слезна от дълбона. И така трябва да бъде мъж на една жена или да бъде като апостол Павел, на ни една жена. И сега, за да изкриват нещата, некои лъжи учители казват, еми той бил вдовец. Кой ти каза, че е вдовец? Пише ли Библията, че апостол Павел бил вдовец? Не. Никъде не пише. Никъде не пише, че е бил вдовец. Прибавят и знаете ли какво? И трупат на главите си, без да се съобразява с това, което завършва Библията. Ама то вика се у нас само за откровението. Не е само за откровение. Който прибави към Божието Слово, който отнеме от Божието Слово. От Божието Слово. Прибава и отнема. Нали, миналата събота разбрахте. Може ли жените, аз ви прочетах две места, нали, в Коринтяните и Тимотей, какво пише за жените? Какво трябва да правят? Да мълчат от църквата. Там не е позволено да проповядват и да говорят. Не може епископки, ама времето е, няма време. Словото Божие е едно и също Исус, същия вчера, днес и вовек. И вовек. Епископът трябва да бъде такъв. Знаете ли какви епископи има сега, дето ги тресе там и ги гори по Холандия, тая, какво беше? Нидерландия сега. Тя си смени името. Има епископи, които са гейове, обратно. Нямам нищо против тия хора да бъдат излекувани, да се оженят, да си имат семейство. Господ е мощен и силен да го направи това. Но не може гейове и лесбийки, пастирки. Но то се прави умишлено, за да може да се оскверни църквата. Това се прави умишлено. Апостол Павел не се срамува да се нарече апостол на Исуса Христа, за вярата на Божите избраници. Обаче много проповедници казват, Павел каза такава. Кой е това Павел? Павел от Горубляна ли? Това е Павел Игнатов. Кой е Павел? Не може ли? Толкова ли е трудно да кажа, апостол Павел казва това и това, да знаем за кой Павел става дума. Е, ама то се подразбира. Нема да се подразбира. Нема да се подразбира. Ще се казва апостол Павел, пише това и това. А тук пише, нали, послание на свети апостол Павла до Тита. На свети апостол. Защо да не се каже свети Павел, свети апостол? Защо? Ами защото такива беха директивите. Константин Кирил е философ и брат по Методий. Какво беше това? Детрониране на светиите.
детрониране на светиите. И като дойде демокрацията, същите тия, дето веха ги детронирали, излезаха по телевизията и казаха: ние сега ще реабилитираме светите братя Кирил и Методий. Ще ги реабилитираме. И тук имаше един пастир, ама забравих му името, Цветанов се казваше. Дойдох тук на служба, конгрешанската, и той проповядва: брата и сестри, току-що научихме, че другарите са реабилитирали светите братя Кирил и Методий. И той казва: малки човеченца, къде сте тръгнали да реабилитирате великите братя Кирил и Методий? Малки човеченца, къде сте тръгнали да реабилитирате светиите? Вие ли ще ги реабилитирате? Може ли някой да им отнеме славата, която Бог им е дал на апостолите и на светиите? И затова редно е да се казва апостол Павел, свети апостол Павел, апостол Яков, апостол Петър. Толкова ли е трудно да го кажем? Петър казва така, Павел казва иначе. Така, до Божите избранници за познаване истината, за познаване истината на благовестието. Каква е истината на това благовестие? Истината е, че Бог ни дава надежда за вечен живот, който вярва, разбира се. А Бог е неизменен, Той не се променя. Той като каже нещо, Той не го променя. Само Той може да го промени, ако иска. Но Той е обещал вечен живот на ония, които повярват в Неговия единороден и възлюблен Син. На ония, които повярват, ония, които не повярват, горко им. Това е истината. Ония, които не повярват, горко им. И тук искам, нали, не ми се сърдете за това, че така говоря. Но това е истината. Исус се моли в Гецимане и каза: Отче, не се моля за света. Не се моля за света. Моля се само за ония, които си ми дал. За тех се моля. И затова някои от вас искат да се молиме за света. Нема да се молиме за света. Исус не се моли за света. Исус не се моли за света. Исус се моли за тия, които Бог му е дал. Да бъдат едно. Да познаят истината. И те са я познали. И каква е тая истина на благовестието? Че Исус умря на кръста за ония, които вярват в Него, за да имат вечен живот. И проля кръвта си, ако следваме Неговите заповеди. И една от тези заповеди е да пиеме от Неговата кръв. Имаше едно събрание в една 50-та църква и един пастир каза: да не мислите това, че е причастие, да не мислите това, че е комка, да не мислите това, че е кръв, да не мислите това. Това е символ. Това е символ. И аз сънувах сън. Председателя на тая църква проповядва в една друга църква и взима чашата, дига да там и казва: това не е кръв. И в нея почна да сипва млеко. Това виждам в съня. И аз станах, отидах при него и казах: как смееш? Това е кръвта на Господ Исус Христос. А той отговори: съня, съня това. Каква кръв, бе? Няма такова нещо, бе. Това е вятър. И аз извиках в съня и казвам: аз пък ти казвам, че Господ Исус Христос е сега тук в църквата между нас. И това е Неговата кръв. И изведнъж блесна една светлина между нас двамата. Исус застана пред нас двамата в свещеннически одежди. И аз се свлекох, пригърнах му колената, а той си сложи двете рамена, двете ръце на рамената ми, и в това, този момент, този пастир отскочи на страна, падна заедно с чашата и си отиде. И след 3-4 дена този човек почина. Каква кръв е? Това е вятър. Казвам го,
Да не би некој да се го изкуси дявола и да почне да се подиграва с святото причастие. Причастие ли е? Причастие. Причастие, разбира се. Ние се съпричастяваме и ставаме съпричастници в вечния живот, съпричастници в неговите страдания. И затова не се очудвайте, че ще ви гонат, ще ви хулят, ще говорят лъжи против вас, ще ви правят магии, ще ви носят такива. Не ви казвам, че тия, дето ми носят яйца, ми носят, ми слагат яйца, заровени в гробищата и ми ги слагат там на село. Едно, две, три, и аз само с яйца се разправя. Искам да ме чуят, те сигурно ме слушат. Не си харчете яйцата, не си хабете труда. Бесовете ще се върнат върху главите ви. Ще се върнат на главите ви всичко, какво сте наричали. Защото няма да стане. Ние пеяхме, реките може да пресъхнат, слънцето може да угасне, но Бог е с нас. А където е Бог, там е победата. Там е победата, не е там, където са дяволите и където ходите да говорите с умрените. Това е надеждата на християните. Вечен живот в Христа Исуса. Ние го усещаме още тук. Още тук го усещаме. Виждаме как некой ни пази, как некой ни помага. Във всеко нещо ни помага. Кой е това някой? Божия дух. Божия дух. Ще те смачкаме. На времето ми викаха там в завода. Ние знаеме как да се справяме с враговете на партията. Викам, аз не съм враг на партията, нито съм твой враг, аз съм християнин. Ти си враг на християните. Знаеме как да се справяме с вас. Нема ги до един. Отидаха си горките, ама къде отидаха? Страшно е къде отидаха. Аз съм се молил за те, Господи, каквото са съгрешили против мене. Ето тук го казвам. Аз им прощавам. Моля те и ти да им простиш. Ама каквото са съгрешили против некой друг, когато почина един такъв герой, аз сънувах, че са го вързали и го бият със тояги. И аз им казвам, стойте бе, това е мой началник бе, що го биете бе? А те ми казват, той на страна, ти не знаеш колко зло е направил този човек. Колко зло е направил. Ти не знаеш. Аз му прощавам, каквото на мене е направил. Ти му прощаваш, ама другите злини, бой, състояй. Бой. Затова ви моля, молете се, но не се молете за света. Нема да се оправи това свет, бе, не се заблуждавайте. Да се молиме Господ да промени света. Как да го промени? Те знаят ли тия, че не трябва да се краде? Ми знаят. И сега почват да горят къщите. И ще горят всички къщи, в които има крадени неща. И аз ви казвам, очистете домовете си, ако искате домовете ми да бъдат опазени. Имате ли крадени неща в домовете, ще изгорят. Защото Господ го е казал. И то ще се изпълни. И сега, аз я четах, това не е. Нека да проверят, да видят дали има такава баба Павлина, която занесе на патриарха послание от Бога на една стара жена. Патриарха да каже на Министерския съвет да съобщат, да спрат да се краде в България, да спрат кражбите, защото ще гледат как хоризонта им гори и как къщите им горят. Ето ги сега там в тия села. Гледат как им горят къщите. Спреха ли да крадат? Не са спреха. Борят се кой да вземе властата да може повече да краде. И да прави далавери. Господ да им е на помощ. И ето свидетелство на апостол Павел за Тит. Истинско по общата вяра Божие чадо. Истинско. Това е свидетелство. Благодат, милост и мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа. Благодат, милост и мир. Тия неща постоянно апостола ги благославя хората, защото имаме около нас хора, които нямат мир. Сега сутринта ми се обади една стара Катя, ще се молим от Германия. Няма мир, бесовете ги атакуват.
магиосници ги атакуват, окултистите са развихрили, спиритисти, сега ще унищожим християнството. Официално го заявяват. Ще унищожим християнството и ще настане ерата на Водолея. Няма да не стане, господа сатанисти, господа окултисти, няма да не стане такава ера, защото Господ идва и ще ви помете и се покайте, защото ако не се покаете, ви чака страшен ужас. И след като заминава апостол Павел, открит остава Тит, за да довърши несвършеното и да постави по всички градове презвитери, както бях ти поръчал. Трябва да има презвитери, защото има хора, които казват, проповядват, няма нужда от пастири, няма нужда от свещеници, няма нужда от дякони, няма нужда. Няма нужда. Ние си имаме един Господ Исус и нищо друго не ни интересува. Има нужда от презвитери, има нужда от дякони, които да пазят реда в църквата, които да помагат и да не ме занимават мене с да оправям черчевето на некоя сестра, на една сестра там по стената и нещо била изкоровена, аз дия да им мажа. Не ви ли е неудобно? Аз съм на 86 години и 8 месеца вече, аз да ви мажа стените и да се занимава с вашата работа. Съжалявам, нали, и брат Ради, уреди нещо, некой да дойде да ни вземе от Гърция. Нито мога да уреда, нито моя работа, бе, хора. Това моя работа ли да занимавам? И сега му се обадих и той, съжалявам, че ти писах, верно е, но не мога аз на 86 години да седна да се... освен това, как може да стане това докарване от Гърция? Първо това, което ще я докара. Трябва да имунизирам. Ако не е имунизиран, трябва да се имунизира. Трябва да чака към 14 дни. Какво беше там? Карантина. Не става така. Брат Петър е уреди там, некой да ни докара. Но не е моя работа да се занимавам с тия работа. Моля ви се, не ме занимайте с битовизми. Оная мила сестричка там от... с малкото детенце, нали, дето дъщеря е починала, отива, говоря го, това е истината. На сестра Здравка сина ми. Той е строителен инженер, занимава се с тази работа, има бригади, да я оправи стената. Не, искам Петър Велев да я оправи, но не може Петър Велев да оправи стената ти. Човека отишъл там и е казала на тия некои сестри, не го искам, той щом е такъв бизнесмен, той ще ми вземе апартамент. Абе, няма да ти вземе, той е християн и наш брат, бе. Неговата майка, наша сестра, няма да ти вземе нищо. Петър Велев да оправи стената. Аз не съм мазач, не мога да оправя стената, ще изкрива. Аз и мажа моята стена некъде на село, ако замажа нещо, което не е да се гледа. Там си трябва специалист. Затова ви моля, не ме занимавайте с тия битовизми. Може ли брат Петре да ми докараш гардероба или леглото от тези? Ама това ли аз ще гардероба ли ще карам, бе? Ама намери некои. Качихме едно легло да караме там на една сестра, и нещо стана авария, па прекачвахме с Евгений и това легло се занимава. Това е моя работа. Затова го казвам, извинявайте, че го казвам, ама занапред не ме занимавайте с тези работи. Направете си сметка на колко години баща ти или майка ти на 87 наближавам, аз да се занимавам с тези работи. Да ви карам багажи. Има млади хора за тая работа. И брат Ради сега вика, обадих му се преди малко, какво да правя, той вика, абе съжалявам, вика, че те занимавам с тая работа, ама сега сетих се, че не трябва да те занимавам. А не ме занимавайте с тия работа. Ако има некой от вас да му даде акъл, нещо да бъдат прекарани от там, що той не си дава сметка, че нали, това, който трябва да отиде, трябва да има документ, че е имунизиран. Няма да го пусна в Гърция. А не му знам колко километра до там.
Освен това, този човек не трябва да работи, той трябва да е безработен. Примерно 5 дена да пътува натам, насам 2 дена, насам 2 натам. Там се плащат такси, там се плащат... Горивото е много по-скъпо, отколко в България. И този човек, дето ще отиде, нали, наистина ще направи едно големо благородно дело, но дали е възможност да го... Дали има тая възможност. Съжалявам, вика, че те помоли за тая нужда, ама не мога. Вие преценете, мога ли аз да се дигна от тук, да отида да ги докарам от Гърция, Ради и майка. Това не е моя работа. Като имате предвид, че на митницата стоят по 5-6, по 7 часа. От едната страна 7 и от другата страна тиснат 7 часа. Докато минат пред граница. И аз ще припадна там с високо кръвното, високо то ниско, с брат Димитър и мене не ме занимавайте. Ние сме с такова кръвно, че не може. Той вика, съжалявам, че те помолих да, нали, да свърши тая работа, ама не мога да я свърша. И ето, аз вярвам, че това нещо ще бъде качено, нали? Ако има в Гърция някой, българин, или грък, пътува за България, Ради ще му даде там 500, 600, 1000 евро или колко струва, да го вземе и да го докара. Нали? В такъв смисъл може да помогнем, като съобщим, да може да дойдат до тук. Вися, не може, тя е болна, тя е парализирана, верно, с количка е. Количката може да се злови, да се качи в автобуса. Но той каза, че никой не иска да ги кара. А щом не иска, има причина. Щом не иска, как до сега са ги карали, таксиметрови или какви са там разни услуги. Сега не иска да ги кара. Не иска, защото по границите е ужас. Един таксиметр ще седи 7 часа там, още 7 на нашата граница, после като отиват са към Гърция, още 7 и още 7 и той си губи 5 дена, нали, за едно прекарване на един. И затова е усложнена атмосфера. Господ да му помогне. Ние може да се молим и ще се молим. Господи, намери, промисли, Иванка и Ради да ги видиме между нас, да дойдат, искат да дойдат. Те тук си имат квартира, плащат за цяла година. Нали, но не могат да се приберат. Епископът като Божий разпоредник трябва да е непорочен. Непорочен, да нема пороци. Не е високомерен, не е гневлив, не е пияниц. Не е побойник, не е алчен за гнусна печалба. Един ден ми извика, извинайте, се отклонявам, но то си е значение. Извикаме един пастир и казва, ти ли бе, ти ги събираш малко там да ги учиш да пият ракия, бе. Викам, виж какво, в моя дом нема грам ракия. Един грам ракия нема в моя дом. Няма да. Имам информация от много сигурно място. Но предния ден аз сънувам сън. Дали са не от Господ? В твоя дом има едно шише ракия и свърли го от дома ти. И аз викам, няма ракия. Започнах да рови, намерих едно шише, такова лимонадено, с едно време имаш така, се затваряха с едни телчета, се затваряше тапата. Леля ми живееше при мен. Леля, каква е тази ракия тук? Комшийката ми я даде да си права, вика, компрес на крака, защото ме боли много крака. Вика, аз ще ти купа обезболяващ спирт. А тази ракия трябва да изсвърли ми, защото Господ иска моя дом да нема грам ракия. И тя вика, изсвърли я тогава. Щом е казал Господ? Изсвърлям аз ракията, отивам на църква и пастирът каза, това ти е пълен с ракия и ти учиш хората, вика там, младежите да пият ракия. Абе кой? Той, кой ти е казал, викам, кажи го да го изоблича, че лъже, ако пък го криеш,
ще кажа пред цялата църква, че ти лъжиш. И той казва, информацията ми е от много сигурно място. Кое е това сигурно място? Прибирам се от църква, баба Гина на вратата. Петре, казаха ми на никой да не казвам, но на тебе ти имам доверие и ще казвам. Аз, вика, съм вдовица, имам една градина, вика, тук с сини сливи и си вара ракия, вика, и мазето ми е пълно с ракия и си продавам да си такава сливова ракия, да си подпомогна, защото пенсията ми е много малка и сама вдовица, няма деца. Мъжа и почини, той Петър се казваше. И на брата пастир, откъде му е информацията? Обаче, вика, от време на време, некой влиза в мазето и си взима по една-две бутилки, вика, и аз отивам при кварталния и му казвам, некой ми влиза в мазето и ми краде от ракията. Бе, аз се махвам тук, до тук не е дошло да се разправяме с разни разбойници, и с твоята ракия са, аз се махам и с тази ракията. Ама чуваш ли ме, некой ми краде от ракията. Обаче, вика, един ден отварям, вътре взети две бутилки и сложени две бутилки, някаква тъмна течно. Взимам аз едната бутилка и право при кварталния. Абе, некой ми е сложил някаква течно. И той вика, какво? Това е тази течно? Ми не знам, мазето. Я качвай се в колата, чистка, дойде вика един полковник, един лейтенант, влезаха мазето, отворих им аз там, гледах. Ама това мазе твое ли? Еми мое, е как ще е твое? Това мазе не е твое. Бе това мазе е мое, бе, тая реки е мое, бе. Знаете ли каква е работата? Когато се нанасахме, нейния покоен съпруг се нанесъл в моето мазе. Той се нанесъл моето мазе, аз вземах неговото. Бог е знаел, че след 20 години ще ми слагат отрова в мазето, за да ме обвинят, че ще трова на население. И затова е накарал той, моя комшия, да се нанесе в моето мазе, а пък аз да се нанесам в неговото. Разбирате ли какво става? А брата пастир откъде е получил от сигурната информация? От мазето на баба. А тя вика, Станко Тодоров ми е роднина, ще я при него да му кажа, тия тука. Викам, не се занимавай с Станко Тодоров. Знаеш ли кой ти е краднал рекията? Кой? Еми кварталния. Взима ли се по една бутилка, пива ли се там и вика, айде на здраве за брат Петър. И съм чукал и за мое здраве, като съм мислил, че рекията е моя. Как е промислил Господ, как е знал отдалече, че тия нечестивци ще искат да ме вкарат, че аз викам младежите и ги събирам дома у нас да пият ракия. Да пият ракия, да ги поят с ракия. Е, какви са тия братя? Еми, не са истински. И така, да не бъдат пияници, и мен се опитва да ме изкарат пияници. И тук, тия, които си попиват, викат, ема казва, да не бъдат пияници, ама могат да си попиват по некои нещичко. Имаше един брат, Коста, Аламидата му викаха, и той вика, брат Петре, тия дето обвиняват, че поиш младежите със ракия, искам да ти кажа една история. Когато един брат почина, преди той да почине, той виждаш, че отива, приготвил съм, вика, една демажана вино и съм заредил, вика, тук хладилник с пържоли, моля ви, моето желание е тия братя пастири, един, двама, трима и ти четирима, четиримата, да дойдете след моето погребение в моя дом и тая тамаджана с вино да я изпиете до край. И ние цяла нощ ядахме пържоли, пихме виното и така изпихме виното и изядохме пържоли.
Така че и той е пил, но не съм го видял пиян, нали? Но не бива да бъде пияница проповедника и пастира, защото няма да има сила това, което говори. Да е странно любив да посреща чужденци, ето сега да посрещне брат Ади и майка му. Да е добро любив, да е целомъдър. Какво значи целомъдър? Мъж на една жена, да няма друга жена, да няма авантюри с други жени. Да бъде справедлив, не да взима страна. Да бъде благочестив и въздържан. Да се държи от истинското слово. От истинското слово. И кое е това слово? Божието слово, Библията, няма друго слово. Ама той е казал, ама он е казал, ама сега проповедници казват, сега времето е друго, сега нещата се промениха, сега може и жените да станат пастири, утре може да станат патриарши и така нататък, техна си работа да стават каквото искат, но Словото казва да мълчат. Словото Божие казва жените в църквите да мълчат, защото видяхте миналия път една жена като стана, какво стана тогава? Пазар, панаир. Панаир. Това става. А те са годни, са по-годни за благовестителки, да говорят, да благовестват на другите хора, защото са по-така контактни жените, докато мъжете сме не всички, но повечето мъже сме по-такива темерути, нали, и трудно се свързваме с хората и може да благовестват. Малко ли е да благовестваш на хората, да занесеш благата вест, да повярва някой да спаси една душа. И да наставяват в здравото учение. Защо да наставяват в здравото учение? И да изобличават ония, които противоречат. Да ги изобличават. Ама не, не, моля ти се, нека, нека. Не, ама не. Говори ли некои лъжа, изобличава ли Словото Божие, той трябва да бъде изобличен публично. Ама пише там апостол Яков, първо на Саме, па първо. Нали, или Евангелието пише, пише, да, за брати, но който в църквата внася раздор, такъв трябва публично да бъде изобличен, да му се затварят устата. И особено, казва той, от обрязаните. Защо? Защото те идват с претенции, че те са нещо. И много пъти съм казал, който дойде с претенция, при Бога ще си отиде с претенцията. Ще си отиде с претенцията, аз съм свидетел на хора, които са идвали при мен и казват, ние сме от 4 поколения евангелисти, умря, не обърна внимание го. От 4 поколения били, колкото сте евангели. А ти какво си? Ти какво? Моя баща е пастир, моят дядо е владика. За Бога няма никакво значение. Ти кой си и ти какъв? Трябва да се затулят устата на такива. Те развалят цели домове, учейки за това, що не трябва, заради гнусна печалба. И те, които проповядват за гнусна печалба, те си е техна работа. Да мислят. Това свидетелство е истинско по тая причина, изобличавай ги строго, за да бъдат здрави във вярата. Когато някой бъде изобличен, той бива здрав във вярата. Когато го гаделичкаш, и така може, и иначе може, няма значение, онова няма значение, това няма значение. Всичко има значение. Всичко си има значение. И не давай внимание на юдейските басни, и на повели от човеци, които са се отвърнали от истината. Хората са се отдръпнали от истината и измислят нови заповеди, нови наредби. Нови наредби. Да не ми се сърдат братята тинчевисти, но те казват, мъж, всеки мъж трябва да има мустаци. И аз минавам за тинчевист.
Мъж, който не носи мустаци, той не е истински християнин. Назорейте казват, трябва да имаш брада, трябва да си брада, брада, нали? А да не ви говоря в какви грехове беха хванати назорейте. Те се подвизаваха там в Методистската църква, назорея на организация. И всеки какво е това? Човешки повели. Други да не ядат това, други да ядат онова. А апостола казва, всички храни са добри за ядане, когато се освещават чрез Словото Божие и молитвата. Но много често и аз си патя, защото съм лаком и вместо да се помоля за вищата, къл и после ми е срена тома, където пачо вика, защо не се помоли? И не се помоли. Бех много жаден и ме натровиха с вишна вътре метил. За чистите всичко е чисто. И тук някои казват, може да ядеме всичко, всичко е чисто. Не е така. Сега, за чистите е чисто за това, което говориме. Нали? Дали може да ядеш свинско, дали може да ядеш пуешко, дали може да ядеш заешко, може и да ядеш. Един евангелизатор разказва си, че са били в джунглата в Бразилия и там много хора са повярвали, създадени са църкви, обаче няма какво да се яде. И свършили са провизиите, поканили са ги местите там на някакво ядене, ма то жилово вика не се яде печено. Дърпахме накрая и попитахме, абе, какво беше това месо, вика? И те казаха, ами от маймуни, вика. Вика, ледай маймуни сме яде. Ама пак Господ вика не ни отвърли. Нищо, което влиза от вънка, нека го чуват магиосниците, не можете с яйца, само си хамите яйцата. Да ги слагате в гробищата, да седат там по гробовете и после да ми ги носите и да ме оскверните. Не може, бе, хора, бе. Не може, отвънка не може да ме осквер. Нямането става отвътре. Отвътре. Как се оскверняваме? Еми като желаеме злото, като кълнеме да умре Петър Велев, да умре Петър Велев, Петър Велев не умира. И това, който кълне Петър Велев, като намери това яйце да умре, той се е осквернил вече. Той е осквернен. А те се надяват като пипна това яйце, нали, да стана нечиста, тогава бесовете да могат да имат власт от мен. Не могат да имат власт от мен. Не могат. Защото Господ ми е дал тая власт над бесовете. Над бесовете. И не могат да имат, само си губите времето и си изхабвате яйцата. Спрете сте яйцата. За чистия всичко е чисто. А за осквернените магиосници няма нищо чисто, ако не се покаят. Защото те отиват в гробищата, роват там, слагат яйцето в гроба, оскверняват се от тия гробове и са нечисти. Те са нечисти. Да спрат, защото ще изгорат. А защо са нечисти? Защото е осквернен ума им. Ума им е осквернен, те мислят зло. По цялото време те мислят зло на кого, какво зло да направят. И сега, обаждат се от Германия хората и казват, намираме боклуци, тук правят ни магии, какво да правим, брат Петре? Ми казвайте на главите им, кой каквото е наричал на главата, му и го фърлите, опогане ли във водата и ще видите какво става. Кой каквото е наричал на главата му? И не се бойте. И такива човеци, магиосници, окултисти, спиритисти, изповядат, че познавали Бога. А делата им, какво правят? Делата им го отричат. Защото са непокорни, негодни, гнусни, негодни за никакво добро дело. За тех става дума. За съжаление, в град София, в Израел, има училища за магиосници.
В Израел има училище за майотници. И в град София също. Училище за майор. За кой ме това училище? Не знаят. Не знаят какво ги чака. Ако имате нещо около прочетеното слово, имате думата, ще се молиме, после ще преминеме към другата част. Брат Христо каза и ти си забелезал някой стих. Пети стих каза, че това е за презвитерите. Да поставиш презвитери. Десети? Пети стих. Да поставиш презвитери. За а седми стих, нали, обяснява презвитер какъв е. Седми стих казва, защото епископът. И тук сега епископ и презвитер едно и също е мисърчета, а пък в света, не света, в различните вероисповедания, има разлика между презвитери и епископ. Презвитер, епископ, старейшин, едно и също. Епископ, презвитер, старейшин, презвитер. Презвитера, защото се счита в православната църква, че всеки свещеник е презвитер. Презвитер, а епископа е по-горен чин, той е от архимандрит, послушник, и подякон, дякон, монах, иеромонах, архимандрит, епископ. Нали има друг ред там, в православната църква. Да, еротичен ред. Но той епископ е презвитър, също презвитери или епископи в църквата. И естествено, той ред православната църква тук не се спазва от Библията. Защото тук казва да бъде мъж на една жена, а епископа православната църква не трябва да е жена. Той трябва да е монах. А пък в католическата презвитера пък не трябва да е женен. Всички. Презвитера, нали, не трябва да е женен. Свещеника не трябва да е. Но това, кой го е наредил? Ми човек са го наредил. Ама не, те са били святи хора, дето са го наредили. Абе, свят е Божия дух, който го е наредил, а другото, което е от човеци. Другото от човеци го е наредил. Понеже за мен имаше война за това, че нямам право да полагам ръце за изцеление на болни и да помазвам. Нали, аз съм ви го казвал, но повтарам. Бех на село, самовам сън. Ще те поканат в един дом при една жена, която умира по мажия, за да я изцеля. Това е съня. Аз идвам от село от Блака, от гарата и на халите ми срещат две сестри, Валя, чието мъж дойде в нашето събрание, а след това си отиде и там почина, и дъщеря му почина, не ме послуша, аз му казах, дай да направим едно отричане по мирния договор, да се молим и за дъщерята и да се молим и за тебе. Нема нужда да хода в Америка, бе. Нема нужда да хода чак до Америка. Ние сме свидетели от Сан Франциско, от не знам къде, по телефона се молим, хората оздравяват. Дай да се помолим. Но една тайна ви казвам, това ми го съобщи, нали, сина на Валя. Дойде брат Илия Миланов, помоли се за сестра ми и тя почина. Помоли се за баща ми и баща ми почина. Една тайна ми казва. Това ми го казва Тамбулджиев. Нема нужда да хода до Америка. Защо? Защо? Защото са му казали на Тони Тамбулджиев. Ние знаем, че това Петър Велев е фалшив. Той е лъжи учител. Ще извикаме Илия Миланов, ще те уредиме, ще го пратиме там при тебе и готово. Ама какво е станало? Аз не съм против Илия Миланов, той се моли за болни, има много свидетелства, но това също е свидетелство. Аз съм се молил за болни, те са се отишли. А тук защо е станало така? Защото е направено така, че Петър Велев да бъде оплют, ама не става. Не може да бъде оплют. Не Илия Миланов, ами папата да извикате
нали, да докажете, че Петър Велев е много нечестив и не знам какво, пак няма да стане. Защо? Защото Господ ми каза, аз съм с тебе и ти помагам. Аз ти помагам, Бог, Твореца на Вселената. Али, какво ще направите магиосните? Слагате яйца там под кревата. На кревата ми е яйце, в панелата е яйце. Какво е това? Какво е това? Няма да стане, само си чупите главите. Ще си чупите главите, аз в това вярвам, че Господ е с мен. Толкова. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Но няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата Господа. Това е истината. Това е истината и затова ви казвам. Приемете, те сигурно ще закъснеят, Жоро и Теменушка за вино. Тука са. А? Тука са. Тука ли? Кръвта на Исус пиете. Разберете ме, не ги слушайте тия нечестивци. Тия, дето пият кръвта на Исус, са човекояци. Не сме човекояци, ние сме истински християни. И затова сега ще прочетеме кои са истинските християни и кои са фалшиви. Кои? Попитаха го, какво да правим, за да вършим Божието дело? Какво да правим ние християните да вършим Божието дело? Исус им отговори. Делото Божие е това, да вярвате в Онова, който Бог е пратил, който Той е пратил. А те му рекох, каква лица даваш, за да видим и да ти повярвам? И какво вършиш? Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече, истина, истина ви казвам. Не Мойсей ви даде хляб от небето, а Моя Отец ви даде истинския хляб от небето. Защото Божия хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. И те му казват, Господи, давай ни всякога този хляб. Исус им рече, аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене няма да огладне и който вярва в мене няма да ожадне. Но казах ви, че ме видяхте и не вярвате. Че и ме видяхте и не... всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дойде при мене, няма да го изпъде вън. Защото слязох от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая. От всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреса в последния ден. Тази е волята на Онова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен и аз ще го възкреса в последния ден. Възроптаха против него юдеите, задето рече, аз съм хлябът слязал от небето. И казват, не той е ли Исус, Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва, слязох от небето? Исус им отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкреса в последния ден. Чувате ли ме добре? Не може да дойде при Исус. Ама ние ще направим, нищо не може да направим. Ама ние ще постим, ама ние, ама нищо не може да направим. Молете се Бог да го привлече към себе си. Това е всичко. Това е. Ама Бог ще спаси. Абе няма да спаси всички, бе. Само тие, които ги са отишли при Исус. По пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени, всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец се е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отец. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ми ядоха мана в пустината и умраха, а хлябът, който слиза от небето,
е такъв, че който яде от него не ще умре. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, казвайки, как може Той да ни даде плътта си да ядем? А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате живот в себе си. Чуйте ме, лъжа учители и лъжа пастири. Чуйте ме и запомнете го. Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вече и аз ще го възкреса в последния ден. Защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, препътва в мене и аз в него. Както мене е пратил живият Отец и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде ще живее чрез мене. Това е хлябът слязъл от небето. Не както бащите ми ядоха мана и умраха. Който яде от този хляб ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. И всички тия, които ядат кръвта, 6 глава от Йоанна. Човек, която ли са? Тия, дето са яли кръвта и са... Това са яли плътта и са пили кръвта на Исус. Човекояци ли са? Чувате ли се какво говорите, лъже пастири? Тия, дето пият кръвта на Исус и едно тялото му били човекояци. Ще видите в съдния ден. Тогава ще видите и ще се опомните. Дано, но тогава се свестите и опомните. Добре. Ще се молиме сега. Молете се за вашите роднини, молете се за вашите приятели, молете се за вашите врагове, молете се за всички ваши роднини, защото идват лоши времена. Идват лоши времена, защото народа не иска да се кае. Хората не искат да се каят. Хората искат проповеди, които да им гадаличкат слуха, да им кажат, вие сте най-правите, вие сте, имате ли това, имате ли онова, нали, кръстихте ли сте в течаща вода, или не знам къде, като че това най-важното, дали е течаща, дали е изворна, дали не е течаща, важно е да се кръстиш. Но, ония, които не са кръстени, сега, мисля, че тук не ви казах, сънувах сън, че имам две помещения, колкото тая стая, обаче крадци са влезнали и са украли всичко. И са ми оставили само два стола. И на единия стол има бяла риза, а на другия червена риза. И в тия две помещения дойде сестра Снежана. И носеше един най-лунов плик и вика, събери си, аз си събрах бялата риза и я сложих в един най-лунов плик, тя е като този плик, тя ми го даде, а другата риза, червената, я оставих. Тия две ризи означават, едната риза е чистотата, че Господ ми дава чистота чрез Неговата кръв. Аз се очиствам чрез кръвта на Исус. Като пия Неговата кръв, аз се избелвам и се очиствам. Не съм се очистил сам. По благодат съм спасен. Това го вярвам и го проповядвам.
Не по дела да не се похвали никой. Не чрез говорени езици, не чрез дарби, не чрез изцелителни дарби. По милост, по благодат се спасяваме. И аз вярвам на това, че се спасявам по милост. Не че съм голем праведник, а че се спасявам по милост. Другата риза е власт. Дадена ми е власт. Вие може да си мислите, че не е така. Обаче аз знам, че е така. Защото когато повярвах, пред мен застанаха двама ангели. Двама ангели, които са 2,5-3 метра. Единия казва, когото благословиш, ще го, благословен ще бъде. Аз съм, който ще го благословя. А когато прокълнеш, проклет ще бъде. И другия ангел казва, аз съм, който ще го поразя. Аз съм, който ще го поразя. Аз съм се въздържал да проклинам. Аз съм се въздържал да проклинам. Но, за съжаление, проклех моя директор от 6 септември. Значи, след всичките тия неща, които станаха в завода, щеха да ги изфърлят всички директори там, защото цялото поле беше, не можеха да повдигат повдигачите. Господ ми откри повредата. Тя е глупава, проста, ама никой не може да сети. Той Бог прави така, че им затваря очите. И след цялата тая работа, от 8-ми разряд, оп, на 2-ри разряд Петър Велев, и ме подмърнахаме. Ти си бил християнин. Християнин съм, аз не мога да крия. Ама защо колегите викат? Абе, вярвай си, па си трябва. Всеки от вас трябва да бъде готов да даде отговор на ония, които го питат. Председател на профкомитета. Петре, ти християнин? Да, бай Райчо, аз съм християнин. Аз съм християнин. Мърнахаме едно след друго и го питам директор. Бе, моля ти се, кажи защо ме наказвате? Защо ви пускаш една, две, три заповеди за наказани? Аз съм директор да наказвам, па ти ходи и се оплаквай където искаш. Викам, никъде няма да хода. Писах заповед. Няма да се оплаквам. Кажи ми, за да мога да се поправя. Кажи ми какво. Ти си ме псувал на майка. Ма аз не псувам, аз съм християнин. Тия гнили думи не излизат от устата. И какво да ви кажа? Греших. Като идваше срещу мене, по пътеката, заедно с още един друг директор, казах, проклети да сте! Проклети да сте! И веднага започнах да се моля. Господи, да не пострада! Моля ти се да не пострада! И вечерта сънувам сън, че Господ ми говори, аз с пистолет, бам, бам, против един и против други. И казва, не бой се, извадих куршумите от патроните. Няма да умра. Но след като напуснах завода, един от директорите и партии си заминал. И в мен ме мъчи съвестта, че аз съм виновен, че съм го проклял. Но явно Господ ми каза, че е извадил куршумите, след като съм се помолил. Но е страшно, разберете ми. Аз обаче се отказвам от тая власт. И не я искам. Не искам да имам власт над магиосниците, над окултистите, каквато дума кажа, да ги порази този ангел и да ги изтреби. И ще ги изтреби. Защото те не искат да чуят. Те не искат да чуят. Продължават да се занимават глупо. Продължават. Е, казвал си, тук в този салон, Мария от Мирко, ние се молим и цели този човек, тя клекнала там до печката, отидах и я слушам. Добре този човек, добре този човек, добре този човек. Какво е това? И това е магиосник. И кой умре? Тя умре. Тя умре. Човека не умре. И затова предупреждавам, и понеже ми се обаждат и от чужбини, от Германия, и от Гърция, и от Испания, страдаме от магиосници, страдаме от окултисти, страдаме. Не бойте се, Господ е с нас. Реките да пресъхнат, Господ е с нас, не бойте се. Пожари, Господ е с нас. Наводнения, Господ е с нас. Не бойте се, Господ е с нас. Но ако сега участваме,
със съзнанието, че пием кръвта на Исус и ядем тялото на Исус. И не се бойте от тия хулители, клеветници, че сте били човекояци. Не сме човекояци. Не сме. Аз сме деца на Бога. Аз сме братя и сестри на Исус. Защото Неговата кръв влиза в нашите жили. И Неговата Христова кръв ни прави деца на Бога. Прави ни синове и дъщери на Бога. Между другото за тая власт и ще ви прозвучи като хвалба, нали? Но тук е дъщерята на сестра Пенка, ще ви каже. Сестра Пенка умираше в Пирогов, не в Пирогов, в коя болница беше. И по телефона. По телефона, знаете ли каква беше молитва? Сатана, в името на Исус да се махаш от моята сестра Пенка. В името на Исус, махай се! Сутринта тя е здрава. Как стана? Как стана така? Ангелът, който ги изцелява, отиде при сестра Пенка, заповяда му на това дяло да се маха и сутринта половината белия дроб не работеше. Затова, какво съм виновен, че Господ ми е дал тая власт и ми е дал тия ангели? Какво съм виновен? Ами виновен съм, защото трябва да ме обвиняват. А тебе кой ти е дал право да ми росваш? И се връщам сега. Валя и Къна ме срещат на тротоара и се смеят. И аз ги питам, що се смеете? Ами защото кътчето ме пита, къде мога да го намеря това Петър Велев? И аз си казвам, и го е, идва от среща по тротоара. Кой нареди тая среща? И Бог я нареди. Какво бе? Цецка умира, може и да дойде да се помоли за нея. Мога, ще дойда. Ще дойда, защото аз съм предупреден. Иди я поможи, за да я изцеля. Отивам, тя лежи. Майка казва, от една седмица не е ставала, всичко под нея. Не може да се изправи, не може да стане. Това е първият човек, когато помазва. В името на Отца и Сина и Светия Дух те помазвам за пълно божествено изцеление. И тя казва, трябва да стана. Майка вика, как ще станеш, не може. Трябва да стана, моля ви се, трябва да отида до туалета. Стана, изправи се, отиде и тя се опули, майка вика, тя не може да стане. Е, сега стана. От това вика, тя е здрава. След два дена ме викат във първо район. Викат ме хора на държавна сигурност. Абе, на тебе кой ти е дал право да ми росваш, бе? Абе, ти кой си, бе, да не си владика, бе? Кой ти е дал право да ми росваш? Бог. Кой Бог, бе? Какъв Бог? То нема Бог. Ще го видите, има. Има. И тръгнаха по църквите проповеди. Никой няма право да ми росва, освен ако не е избран под ръководството на църквата, с добрей характер, да е ръкоположен за това служение. Така ли? И тук в тая църква имаше един брат Кирил Йотов. Не знам дали го знаеш ти. Кирил Йотов беше тук в тая църква, конгрешанската, но ти тук си. И той ме срещна и тук в това ръководство също е коментиран въпроса Петър Велев или Правда Миров. И той каза, брат Петре, на колко години си? Ами на 50, точно сега навърших 50. В древната църква всеки мъж, който е бил директно ръководен от Святия Дух и е навършил 50 години, е бил обявяван за епископ, за презвитер, за старейшин. Така че ти имаш право да помазваш. Нема да слушаш никого. Помазвай и не се занимавай с тия. Немаш право да ми росваш. Кирил Йотов, Царство Небесно, единствен той, явно е разбрал каква е работата. И от тук ви давам отговор. Кой има право да ми росва? На той, на когото е даден. И трябва да е навършил 50 години. Това се спазва само в католическата църква. Католическата църква трябва да си навърши от 50 години, за да бъдеш епископ. Иначе не може.
епископи в евангелските църкви на 25 години, старейшина. Какъв е това старейшина на 25 години? Нали, трябва да е 50 годишна. Но всеки си има свой ред, ние няма да се бъркаме нито на евангелските, нито на православните, но ние говорим това, което четеме тук в Словото Божие. И ви умолявам, вярвайте, че пиете кръвта на Исус. Вярвайте, че ядете тялото на Исус. Тази вяра ще ви заведе в небето. Тази вяра ще ви заведе в небето. Ако вярвате, че е символи, символите няма да ви помогнат. Добре, сега ще се молиме. Има нужди, ето ги нуждите. И брат Христо е написал един сърмал в нужди. Само Владимир Йотов беше в методистката църква. В методистката? Да. Кирил. Владимир Йотов, на Кирил, да. Кирил Йотов. На Кирил Йотов сина му Владимир беше Сина му е Владимир. Да. Еми, сега аз ви казвам това, което съм чул от този човек. Не го познах, но ставало е дума. Сега ще ви прочита молитвите, извинявайте, че съм седнал. Молитви на 7-8-21 година за Лиляна, 85 годишна, за Павлина, 65 годишна, за една сестра от София, 77 годишна, за здраве, сила, защита, спасение на семейство. Брат Веско, за укрепване на вярата на баща му Илия и майка му Йоланта, за здраве, защита и спасение. Те имат възпаление на бащата. Възпаление плюс температура. Плюс температура. За Петър Чакъров, за изцеление, знаете го. За сестра Христина, за здраве, сили и изцеление на брат сестра Крушка, пълно изцеление, нали, за коя Христина? На Жорова, брат Георги Цеков, майката. Майката на брат Георги Цеков. На Георги Цеков, да. Здраве, изцеление и сили. Много хора, които прекараха коронавирус, се чувстват много лева немаш, ограбен и силно. Петка от Добрич, за пълно възстановяване, внука и 12 годишен за изцеление. Възпаление на ухо. Да, има две внучки. Ама. Внука 12 години, така ми каза сега. Да. Внук 12 годишен. Ухо, тепло, гной. Тя има една единствена дъщеря и има две внучки. Лиздета, аз те знам. Обади ми се, това ми каза. Не ми може па да има и внук. Димитър от Ботонец, за защита срещу лъжите на лукави човеци грабители, които искат да посегнат на имуществото му. Той си прави разни. Ето ги. Обажда ми се, моли си за имота, моли се. Имота е него, това е наследствено баща му. Обаче е даден там нещо да се ползва. Тия, дето го ползват, правят някакви далавери и резултата, ето го резултата сега по съдилище. Иван Калоянов, за здраве, сили, защита и спасение на семейство. Мъж от Ямбо, за изцеление от рак. Нужда да се представя от дъщеря му в Италия. Колежка на брат Недялко. Брат Александър, той е тук. Проблеми в работата и защита на семейството. Димитър Ярчев, възстановяване вероучението задължително в училище и церени на кръвното ми. По канал 1 сутрин има такива детски предавания и то е живо вероучение. Канал 1 около 9 часа за децата. Бех на село, пускам телевизора да видя нещо около 9 часа
и предаваха за Йон. Как тук на рибата всичко е снимал. Нали, той рота е там детство, мултипликация. Ето, тия наши брати и сестри, които защищават такива дисертации или дипломни работи и правят дипломни работи с разни вампири и таласами, да правят дипломни работи с, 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 с такива случаи от Библията, с Йон, с Давид, с нека, нека ги правят тек. Защо ще правят разни вампири и таласами? Или обвиняват там с Димчо, че сме покъсали. Ма не може с вампири и таласами, бери, хора. Вие сте християни. Не може с вампири, не може с таласами. Така че, брат Димитре, аз от опит разбрах, че трябва по-малко да ядат, да бъде кръвното ми по-малко. Така че и ти, ако намалиш малко ядрето, надявам се, но ще се молим за възстановяване на кръвното. Обади ми се днеска от Германия, там една сестра. Брат Петре, майка ми редовно ми слуша и ти вика си се обрала кръвното, като едеш тиня, вика с чипс. Ама верно, аз го казах и те са го чули там и сега почва да едат тиня с чип. Абе, брате, не ви го казвам да го едете. Ако ви е сладко, яще тиня с чип. Ама това не може да ви нормализира кръвното. Кръвното ще ви го нормализира Святия Дух. Молете се на Бога, а и на молете яден. Може пържоли, цивапчета, чутенца и кръвното да бъде нормално. И особено сега е, доколко знам, пост, Богородичен пост. Богородичен пост. Моля да се помолите за мен. Паднах много лошо и болката е силна. Главата и ребрата в ляво. Господ да ме докосне и да ме изцели. Благодаря ви. Не знаем коя е сестрата, но Господ да я благослови, що ме паднала и се е наранила. Брата и сестри, да се помолиме на Бога за духовна подкрепа, за учителя Тончо, за работата му и за служението в църквата, за задумяване с подходяща съпруга. Моли брат Петър да го включи в, и него в списъка на желаящите за задумяване. Здраве, ще се молим и за него, но да внимава и той какво, какво свири, да не свири джазове музика там с него. Е. Молим се за защита на Вили Стоянова, Мария Иванова, Елена от Пловдив, Мария от Кокорово, Теменушка, Калинка, Славка, Мирослав, Бойка, Крум, Димитър. До тук всички са с туморни образования. Благодарим на Бога, всички са добре сега, ракови и черени. Господа ги защити и да ги опази за защита. За Фиданка, от, оперирана от вътрешна херния, сестра Пенка, много висока захар, диабет, добре, но Господ я освободи от COVID за една вечер. За Полина и Димитър, между нас са. Да. Сестра ми е много лоша, е много немощна, брат Петре. Да, сестра немощна, ще се молим. За Северина, Георги и Калоян от Пазарджик. За брат Георги, възстановяване след инсулт, тук ли? За Стоян, болен от рак в Испания и Виолета. Молихме се по телефона за него за изцерени. И един списък от около 200 души. Господ ги знае, тия за защита. Да се молиме
нека се исправиме и да се молим за всички тие хора. А, извинявайте, още една бележка. О, още не. Аз съм вдовица и ви моля да ме подкрепите в молитва за моя син Добромир, за съпруга, вярваща девойка, сестра Дора. Сестра Дора, твоя син кръстен ли е? Вярва ли в Бога? Вярва ли в Бога? Кръстен ли е? Да се молим, ако не е кръстен и не вярва в Бога, няма да стане. Няма да стане този номер. Сина ви не е вярваш, а те не е кръстен. Да се ожени за вярваща девойка, която е кръстена, която е добра, защото е християнка, това не, няма да стане. Ако е християнин, ако е кръстен, ще се молим. И ще стане. За нова работа. Мария Георгиева за покаяние. Катя, Венцислав, Игор, Красимира, Антон, Анна, Стиван, Минут, гръбначен стол, успешно вземане на изпитите, Анна и Александър. Нов дом за Александър. Анна и Александър. Ако сте християни, ако сте кръстени в името на Отца, Сина и Светия Дух, отивайте на изпити. Аз ви казвам, вземахте изпитите. Отивайте и другата събота да кажете, че сте ги вземали. Господ Исус Христос да утвърди Явор във вярата. Явор във вярата. Амин. Подкрепете ме в молитва за Александър и Станислав и техните семейства за покаяние. Амин. За покаяние ще се молим. Но пак ви казвам, да вярват, без вяра не се получава. Кажи, сестро. Сестра ми имаше операция преди два дни. Операция на дъщеря ми, Кристина се казва. Кристина? Да, за нея да се помолим за оздравяване. На коляното? Не, на половите органи. Половите органи. Добре. Кристина, и... оперирана за изцерение. Да, и внучката ми има температура, тя е на 3 години. Мария. Мило за това детенце, Господи. Айде да се молим. Господи Исусе Христе, вярвам, че Ти си тук посред нас, както в този сън, в който Ти блесна и застана между нас и този пастир си отиде за съжаление. Брати ангела си да ми каже, не можа да влезе в небесното царство, защото пишеше срещу вас и те, тия неща натизаха на визите осъдени. Това, което е писал срещу мене, аз му прощавам. Господи, ние вярваме, че си тук при нас, между нас. Ние вярваме и изповядваме и сега ще ядем Твоето тяло. Този хляб Ти ще го преосъществиш в Христово тяло. Това вино Ти ще го преосъществиш в Христова кръв. Алилуя! Алилуя! Господи, очисти ни сега с Твоята кръв. Освети ни, Господи. Молим Те, Господи, за тия хора, които ги прочетахме. До един. Моля Ти за тия нужди. Изцери ги, Господи. Преди да съм ги прочел, тук има още една нужда. Господи, смили си. Да се помолиме за Розалия и Криси, Господи, молиме Ти за това семейство, измъчено от Твоя демон. Сине Давидо, смири се на тия души. Молиме Ти за защита на измъчваните. Благодарим Ти за изцерените. Вили Стоянова, Мария Иванова, Елена от Плоди, Мария от Кокорево, отново, Теменушка,
Калинка, Славка, Мирослав, Бойка, Крум, Димитър, Фиданка, Пенка, Полина, Димитър, Северина, Георги, Калоян, Георги, възстановяване след инсулт, Стоян, от рак в Испания, Господи помилвай ги. И още 200 души има в този списък, Господи, и аз те моля да ги помилваш, да ги благословиш, където да са по лицето на земята, там намери ги, благослови ги, изпълни ги със силата си и спаси ги, Господи, на силите. И сега те молиме, души на истината, святи души, дойди в това събрание. Мини от главите ни до петите ни с Твоята сила и царявай, премахвай главоболия. И царявай очи. Възстановявай зрение. И царявай уши. Възстановявай слух. И царявай гърла. И царявай трахей. И царявай хранопроводи. Премахвай язви, гастрити, колити. Изцерявай панкреаси. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай сухожилия. Мускули, кожи. Умъртвявай тумори, раци, кожни образования. Унищожавай ги, Господи, на силите. Молиме те, Господи, за психично болните, изцерявай ги, помилвай ги, молиме те, премахвай, Господи, и болки в колената, болки в кръста, болки в гръбначния стълб. Молиме те, Господи, изцерявай генитали, изцерявай простати. Молиме те за този човек от Испания, има проблеми с гениталите, оперирани нещо, не знаеме какво. Ние те молиме да го изцериш съвършено. Него и неговата съпруга, Виолета, изцери ги и помилвай ги. Слава да бъде името ти. Молиме те за Мирослав, изцери го. Молиме те за Теменушка, която е между нас. Изцери я съвършено. Умъртви всяка ракова клетка и възстанови здравето и силите й, Господи. Молиме те за брат Георги и цери лявата му ръка, съвършено възстанови го след инсулта, съвършено го възстанови, Господи, и защити изцерените от рак и тази миналата и по-миналата година, защити ги, Господи, от медицината, от химиотерапията, от лъчетерапията, която ги убива след години, след 4-3 години, 5 години. Моля те да ги защитиш и да ги опазиш. Всички изцерени от тебе да бъдат опазени, слава да бъде на името ти. И особено те молим и за Славка и за Калинка, Господи. Милост за Славка и цария възстановия. Моля те за Калинка, Господи, освободи от този демон, който я държи за тия книги и за тия буклуци в къщата. Да изсвърли тия богохулни книги от колата си, от багажника на колата, защото докато е под нейна власт, дявола има власт над нея. Помогни да ги закара там, некоя ръка да ги изсипи и да ги махне, и на буклука да ги изсвърли. Господи, помогни! Сине Давидо, смили се над всеки един от нас. Мини отново и отново по домовете ни и посочи ни, Господи, изобличи ни за книгите, които те оскърбяват, за крадените неща, които те оскърбяват, да бъдат изхвърлени от домовете ни, защото виждаме, че започнаха домове да горят. И точно това се изпълнява. И камъните им, и дърветата им ще изгорят, и всичко крадено ще бъде унищожено. Моля те, Господи, мъдрост дай, но и сила дай на всеки брат и сестра, които имат крадени неща в дома си, в апартамента, да ги свърлят от домовете си, да бъдат, за да оцелеят и да бъдат благословени. Молиме те за сестра Пенка, Господи, дух на диабет, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам, напусни тялото на сестра Пенка, вън от
тялото и отиви там, където Бог ти е определил място. Моля ти за съвършено възстановяване на Полина, на брат Димитър, на всички останали болни, на брат Панталей. Господи, съвършено изцеление на гръбначния стълб. Не допускай никакво увреждане. Молиме те за сестра Натка и цария съвършено. Молиме те за сестра Цецка. Пълно изцеление на духа, душата и тялото ни. Молиме те, Господи, за брат Гергин. Освободи го тоя демон, който се е залепил за гръбначния стълб. И цари го и помилвай го, Господи. Молиме те за брат Димитър. Нормализирай кръвното налягане. Сине Давидов, смили се над нас, радваме се, като чуваме, че се възстановяват и по Телена, две телевизии, канал 1, почна да ги проповядва тия неща, Евангелията и Библията за деца. Господи, и други, учители, повдигни и ръководители и учители, които да се застъпят за този народ, защото оттам е спасението. Никакви други планове и проблеми, които чертаят управниците, няма да спасат България, освен покаянието, освен вероучението и спасението на този народ. Спаси народа ни, Господи, и помилвай страната ни и народа ни. И опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални жеги и пожари. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Мини сега от дом, на семействата, на вярващите в този град и в цяла България. И всеки дом, в който Ти си на почет и уважение, защити и опази от всяко зло. Дали той е католик или православен, или какъвто и да е, Господи, помилвай го. Помилвай домовете ни, опази домовете ни. И сега те молим отново за тези, които са атакувани от нечисти духове. Смили се над Кристина. Смили се над Кристина, развържи от судия. Господи, смири се на всички останали, които са притеснявани. От такива духове Ти ги знаеш. Дъщери, синове, близки, роднини. Развържи ги от бесовете и пусни ги на свобода. И накрая те молим и за магиосниците, окултистите, които са навирани глави, които пърлят яйца, мажат по вратите на християните. Докарай ги до покаяние да не горят в огъня. И ние като съединяваме с Божия Дух в името на нашия Небесен Отец, предаваме на ония упорити магиосници, които не искат да се покаят телата им на Сатана, за да се спасат душите им. И в съдния ден те ще разберат, че това зло за тях е било много голямо добро, иначе ще горят през цялата вечност в вечния огън. Ние те молим, ония магиосници, които пращат и в моя дом яйца, и в Германия, пращат и мажат братите на хората с мърсоти, за да ги осквернат. Предай телата им на Сатана, за да се спасат душите им. Изискваме душите им за Небесното Царство. Слава да бъде ни. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, благодаря Ти. Молим и Ти, защити вече измъчените, вече наранените, защото вярваме, че всички тия, които са измъчвани от тия бесове, са в резултат на магиоснически действия, в резултат на окултни действия. Молим и Ти, Господи, помогни на тия, които са вързани за една книга, за един предмет, за нещо, което е гнусно пред лицето Ти, да бъдат развързани, освободени и очистени и домовете, и децата, и внуците им. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи
Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкрешение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има откровение, да си тогава. Когато започна в началото от чистини. От чистини, да. Точно пред мен е тук някакво червено свете, не можах да разбера дали е роза, дали е повече на божур ми беше, а зад него е кръста. Червено свете пред мен, зад него кръста. От чистини едно червено свете тук пред мен застана, но не мога да гледа божур, повече на божур ми прилича червено или роза, а зад него така стои кръста. Какво казва там? Ако греховете си като червено, ще станат бели като сняг. Значи очистване. Обаче ние трябва да си изповядваме греховете. И почне да спомняваш име, тия имена на тия 10-11 критично болни хора. И аз чувам защита. Защита, Господ ви защищава. И след това почна за нас да се молиш. Изцелявай. Дойде благодат. И после ти почна защити ги. Това повтори, което на мен ми се даде. Обаче да. Ти го каза, защити ги този път. Не го чувам аз. И когато ти каза, защити ги, дойде пак благодат. Когато спомена отделно слава. Се опази и защити тия, които се молим за тях. И когато спомена отделно Славка и Калинка, да, специално. Пак дойде благодат. Господ да смили на тия хора, бе. Вързани са хората за книги и вие сте вързани, и аз съм вързан някой път за една книга. Абе, изхвърлете ги това, което оскърбява Бога, бе, хора. Представете ли си? Нещо пише във вашата, в една книга против майка ви. И тая книга държите в къща. Там пише против майка ви. И против баща ви. И изпърлете тия боклуци от домовете си. Понеже молите. Не мога вика Елин Пенитък. Какво Елин Пенит? Това ли е най-доброто качество на българи? Андрешковци. Кои са Андрешковци? Тия дето не искат да си плащат данъци.
Е, това ли, такива ли трябва да бъдем Бог? Това ли са героите, дето не искат да си плащат данъците, това са героите на България. И там говори за пюти, за не знам кога, за някакви дяволчета. Това ли ще учи децата? Децата да вярват на дяволче. А изпъргай го. Ма не може той един пелин, не може той един пелин, въобще да е. Понеже каза вързвам, ще отида чак към края. Когато каза към края на молитвата, пак го каза вързани за една книга, вързани. И аз чувам. Значи, първо сърцето, второ думът. Значи сърцето първо трябва да се освободи, за да може да... Първо сърцето трябва да бъде освободено. Като сидиш една книга да държиш там, извинявайте, че ви губа времето, но колко случаи има. Първо, Стефан от Макосево. Абе, изфърли ги тия, тоя, какво беше, там браво. Не, не, пази си, шестото клеймо и не знам какво беше, шифъра на луна. Сина му е в Пирогов, в кома. Стефане, изфърли ги тия боклуци. Не съм. 36 дни. На 36-тия ден, Стефан взима книгите, занася ги на двора, на Дан Браун, изгара ги и му се обаждат от Пирогов. Обаждат му се от Пирогов. Сина ти излезна от кол. Сега си е дома, възстановява. С Димчо, трябва да се молим за едно момиче, което е обладано от бутонет. Обаче, аз си казвам, изсвърли книгите там, които ти казахме, изсвърли ги, ще ги изсвърла. Ще ги изсвърла. Вика го началника му, тръгва и веднага за Созопол. Вика, аз си казвам, идваме до вечера оба. Вика, няма да може да отидеме, шефа ме вика в Созопол. И аз си се обаждам, изфърля ли книгите? Не съм, сега ще ги изфърля. Отиде, запали ги там, изгори ги на поляната. И след половин час шефа му се обажда. Тимчо, не тръгвай. Чувате ли какво прави Господ? Отиваме с него, отиваме в Бутурин, молим се за това момиче, Бог ги освободи от бесовете, дойде на болена живада, доведе си и приятеля, върва аз по един тротуар и изведнъж изкача на момиче и каже, брат Петре, на кой беше ти? Аз съм отпълнен, освободна съм, здрава съм, сега работа, работа тук, работа, изгорите тие боклуци бе хора бе. А, вие сте фашисти, вие сте мракобесници. Мракобесници са ония, които мразят светлината, а тия, които ви говорят да намразите тъмнината и мрака, не са мракобесници. Същата история на Цонка с брати. Изсвърли книгите там на Ванга, изсвърли портрета на Ванга, изсвърли тоя Петър Дано и се оправи, и стана, и ни изпрати. 5-6 пъти са му, какво беше там, викали бърза помощ. Мина известно време, казал на сестра си, ония фашисти Петър Велев и Димчо ми изгориха да ми върнат книги. Купувам аз една книга за Ванга и една книга за Петър Дано, на едни свещеници от Сливен, техно, нали? Какво е мнението за Ванга и са? И той се обажда, не ги искам тия книги, искам си моите, на твоите изгоряха, не може. И сега закъса пак и викам на сестра му, не може да там, ели Петър Дънов, ели Ванга, ели Христос. Не може, разберете ме. И онзи ден идва Цонка и вика, брат ми се обажда, кажи на Петър Велев, извинявам се, изфърли книгите и се оправих. Абе, разбирате ли бе хора? Разбирате ли, че това трябва да го направим и да очистим домовете? Да очистим домовете. Продължавай до там. Сестра Пенка нещо спомена. И чувам нещо пречи. Сестра Пенка нещо пречи. Ами нещо пречи, сестра Пенка. Да помисли. Има ли човек, на когото не е простила? Има ли човек, на когото не е простила? Защото има такива хора,
в живота на хората. Аз имах такъв човек, на който не бях попростил и не можех да му простя, защото мислех, че съм прав. И може би Трапенка казва, аз съм права, а той ме ограби, или ме наругави, или ме направи зло. Обаче, знаете случая, когато той човек, отидах при него да се помириме, за да му проста, защото не мога да му проста. Аз пек дете, извикаме Петра Лар, ти кажа нещо, и аз отидам. Първо един пестък и ви разбизаме. Абе, що ме биеш, бе? Ти си бил мой Иван. Абе, твой Иван не съм го докоснал с пръст, бе. Не, ти си бил мой. И аз цял живот не мога да му проста. Защо? Защото не съм виновен. И ние не можем да простим, когато не сме виновни. Ама тогава сме християни, когато не сме виновни и прощаваме. Когато сме виновни, какво да прощаваме? Като Христос. Когато не сме виновни, тогава да прощаваме. И трябваше Господ да ви проговори. Ти били Георги Биго, а не му били губи. Бащите им бихали, не са. Ено Димитър, баща му те наби заради тех. И аз му простих. Прав ли съм? Но не може да бъдем прави, винаги сме виновни. Винаги сме виновни. Не може ли? Няма да му проста, аз съм прав. Въпреки си прав, и особено тук става въпрос между семейните, между мъжа и жена. Дали? И аз чета една хубава книга там, някой ми е подарил. Дърпане, дявол за опашка. Дали? Един мъж решил, извинявайте, че ви занимавам, решил да се подиграе с жена си нещо и направя скрита камера и казал, да види как ще реагира жена. И казал, жено, аз ти изневерих. И тя му отговори. Е, тогава сме квит, и аз ти изневерих. И всичко това е снимано. И той припаднал, там сме го откарали в Пирогов и си играйте с огън. Може да се случи. Може да ти изневерил, може мъжът ти да ти изневерил, може жена ти да изневерил, може да е съблазнен. Абе, по-голямото е да простиш. Ама как ще й проста? Ама ще й простиш. Ама как да му проста? Заваряй го в леглото с една ученичка. Ще му простиш, иначе мъжът ти отива в пада. А и ти ще отидеш там. Защото Исус казва, ако от сърце не простите прегрешенията на човеците и вашия небесен Отец, няма да прости вашите прегрешения. Вашите прегрешения. Ти пък имаш други грехове, които не са ти простени. Прощаваш му, трябва да му простиш. Имаш право да се разделиш с него, щом ти изневерил. Но му прости. Прости му, за да не отиде в ада. И така, продължавай. Когато благодари на Бога, че по ТВ там канал едно се възстановяват някои неща там за децата ли? Слава на Бога! Слава на Бога за децата, тия детски канал едно, ето това. Това си е вероучение. За Йон, говори хората. Направен филм за Йон и са го направили как рибата го глътна, как отиде пък, рибата го изпил пък. После лежи и чака Ниневия да бъде. Но там е направено не такова, едно друго дърво има някакво. С разни чета, порасна и Господ направи да изсъхна и той почна да роптае. И всичко това, той е случай с Йон, децата ще го запомнят. Ето ти вероучение. Ето го вероучение. И Бог е намислил по кой път да научи децата на България. Стига да има такива деца, които да приемат. И чувам, когато се молиш за това, чувам глас. Молете се за промяна сърцата на управниците, за страх Господен и милост към сиромасите. 1 Тимотея 2, 1, 2, 3. Друго има. Притеснявани. Когато се моля за някакви притеснявани, виждам една картина, някаква гориста местност, така, върховете на Борвери, абе в привечер, в едно такова, като в сумрак. Ами, видете, влезте в светлината и няма да се притеснявате. Поне се намираме в полумрак и в полумрака разни сенки се явяват и ние почваме да се плашим. Когато опушнява се моли за магиосниците и чувам глас. Вързани от дух на заблуда от Бога.
Защото аз се чудах тия магьосници как ги правят тия работа и това какво го смисля. Те си мислят, че вършат Божията воля поради. Те си мислят, че вършат Божията воля. Там, както каза, че отказаха да познават истината, Бог им праща Бог дух на заблуда. А брат Дерек Принс каза, прати ли ти Бог дух на заблуда, без няма край, има никой край. Може да ти Бог. Освен това. И пак продължаваш. Там, че пращат разни работи. Към тебе, към други и така нататък. И аз чувам глас. Не давайте место на дявола. Има го някъде този стих. И завързаните от петна книга, първо сърцето, после дума. През седмицата имах едни видения, които ви казах във вторник, ще ги кажа и тук. Значи, първо виждам едно торнадо, което се движи със страшна скорост. След това виждам едно земетресение. В Япония имаше едно земетресение, което продължи 6 минути. Беше толкова страшно, че най-големите небостъргачи се тресеха като кибритени кутийки. След това виждам различни такива пожарища, огньове и виждам как градове като Лос-Анджелес и Холивуд и всякакви такива лъскави светещи градове се сриват до земята. Както и тук в България, видяхте в Сакар горя пожар на други места, но на плажа виждам един тигър и хората в панически бяг бягат и накрая плажа опустя. Тигъра опусти плажа. Така че тези неща, които ги виждам, явно са един вид предупреждения. Внимавайте какво става и защо се получават тия неща. Ето виждате, че пожарите ги гасят и те пак се възпламеняват. И има причина. Освен това, днеска сутринта имах две видения. Едното е просто от погледа на Атанас Катов, който загина в Хималаите, виждам го как лети от 4000 метра на 2500, където се размаза и загина. Значи и това ми се дава една препратка. Ние, които сме на земната основа, някой път не правим ли неща от гордост, които не са ни особено привични и необходими. Ето тези алпинистите обикновено са хора, които наистина са твърди, ама ми се струва, че от гордост се мъчат и няма особено значение дали си качил 800 или 8000 метра. Това не допринася с нещо, кой знае какво. И още нещо ми се даде. Питайте вашите близки всеки ден, даже по няколко пъти на ден, добре ли сте, здрави ли сте, какво чувствате, имате ли болка. Дечица, добре ли сте, какво учихте в училище, с кого се срещахте. Имайте любов помежду си в семействата и между колеги, близки, приятели и всякакви. Така общувайте, че да се спазва заповедта, която казва: възлюби Господа своя Бог с цялото си сърце, с всичкия си ум и с цялата си душа и ближния като себе си. Ако това го изпълняваме, ще успеем. Така че сега ще кажа и още нещо, което е свързано с болните. Видях една конница от черни коне. Това са бесовските духове. Обаче срещу тях застава конницата на ангелите и се води люта и жестока битка за всички болни, за всички съгрешили и за всички, които имат някакви проблеми. И конницата на ангелите надделя. Но трябва молитва за такива битки. Защото битките са жестоки от всякъде и във всичко. Изпитанията са непрекъснати и ние трябва да с широко отворени очи да гледаме, но защото за всеки ъгъл дебне изпитание или нещо друго. Има хиляди по хиляди са бладни.
Така, за онези, които са болни, Яков 5.16. Ако истински вярват в Божественото изцеление, те ще бъдат изцелени. Тези 11 човека, които бяха изцелени от рак, това показва, че Бог е верен вчера, днес и завинаги. И че Той изцерява и най-тежките болести. Така ще изцери COVID-19. Идва четвърта вълна, но който е твърд в Господа, няма да го докосне. Така че не се страхувайте, само се молете, Господи, ако е волята ти да ме отмине тази вълна. На Неговата воля е такава за християните. Така че не се страхувайте от COVID, нито от рак, нито от нищо, но не ги допускайте. Добре, защото панче. Е по-добре да не ги допуснете, отколкото да чакате. Имаш ли видение и откровение? Имаш ли някакво откровение? За сестра Пенка има един кантар, който постепенно се балансира, така се движи, но още не се е балансирал. Трябва да се балансира, за да се нормализира захарта. За Христина виждам едно средно голямо куче, черно. За Калинка гори огън, дето не е изхвърлила книгите. Тя е на огън там, да се молим по-усърдно за нея, но да вземе решение. Трябва да разбере, изваждате книгите от дома и ги слагате в колата, ами те са па-ваши. Или ги слагате в мазето. На моята братовчетка 100 пъти ще ви повтарам. Изхвърли портрета на Ленин от мазето ти, за да те изцеля. Ако не го изхвърлиш, няма да ти. И тя умря. Ето, първа братовчетка ми. Панчо, ако имаш видение, казва и не получавай. Спри да получаваш. Димитър. Ако иска да се изцери, чакайте малко, бе. Ако иска да се изцери, на мене ми тръгна кръвното нагоре, с постмолитва и изповед се оправи. Постмолитва и изповед. Това е, нали, неговото решение. Ма не е откровение, а негово мнение. Тони, тука ли? Някой друг има ли видение, откровение? Тони, няма ли го? Като ви давам тези наставления, не ви хваля, защото се събирате не за по-добро, а за по-лошо. Защото първо слушам, че когато се събирате в църква, става ли разцепление помежду ви и отчасти вярвам това. Защото е нужно да има и разделение между вас, за да се види кои са одобрените между вас. И когато се събирате заедно, не е възможно да ядете Господната вечера, защото на яденето всеки бърза да вземе своята вечера преди другия. И така един остава гладен, а друг се напива. Какво? Къща ли нямате, където да ядете и да пиете, и презирате Божията църква, и засрамвате тези, които нямат нищо? Какво да ви кажа, да ви похваля ли за това? Не похвалявам. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато Той дойде. Защото всеки, който яде този хляб или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но човек изпитва себе си и така да яде от хляба,
и да пие от чашата, защото който яде и пие, без да разпознава Господното тяло, той яде и пие осъждение за себе си. По тази причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста са и починали. Защото ако разпознавахте сами себе си, ако разпознавахме сами себе си, нямаше да бъдем съдени. Но когато биваме съдени, биваме наказвани от Господа, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, братя мои, когато се събирате да ядете, чакайте се един друг. Ако някой е гладен, нека яде у дома си, за да не се събирате за осъждане, а останалите работи ще наредя, когато дойда. Амин. Разлисто моли се. Моите овце слушат гласът ми, и аз ги познавам, и те ме следват. И аз им давам вечен живот, и те никога няма да загинат. И никой не може да ги грабне от ръката ми. Отец ми, който ги даде, е по-голям от всички. И никой не може да ги грабне от ръката на отца ми. Аз и отец едно сме. Благодаря ти, Господи, за това слово. Помогни ми, Боже, да бъдем всички твои овци, а не кози, Господи. Освен това, те молим от все сърце, спаси, освен нас, и домовете ни, Господи. Ето ти си казал да се молим за стотици и роднини. Не забравяй как на брат Петър си го казал, но сега му припомня да се молим за роднините. Затова се молим за нашите рода, Господи. Повече от тях или са вързани, или са в сумрак. Моля те, Боже, помогни ти и знаеш как. Направи най-доброто за тях. И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Господи, събрали се в Твоето име, за да си спомни за Твоите страдания. Ти се остави да бъдеш предаден за един Твой ученик. Ти имаше глас да извикаш 12 легиона ангели, 20 най-малко 24, може би 3-4 хиляди ангели, които да повикват земята. Но трябваше да се изпълни писанието. Трябваше да видим човек като агнец Божий, да бъде принесен в жертва за греховете на целия свят, за моите грехове, за греховете на моите брати и сестри в църква. Ти пострада. Ти беше предаден от един изферовски и сам предаде себе си, когато попита кого търсите? Исуса на Назарянина. Аз съм. Но той продължи да си изпълни писанието. И когато се молеше на моите грехове, твоята пот стана капци и кръв. Когато забиваха пироните ти, ръцете, ръцете ти, сложиха търлен палец пред главата ти, удряха изкъмшиците и разкъсваха тялото ти. Всичко това ти изтърка за мен и за моите братки и сестри. Това си спомняме, Господи. Това си спомняме, когато едем този хляб и когато пием тази чаша. За това те молим и да преосъществиш този хляб в Твоя тяло. Амин. И да разлагам много в Твоя кръв. Амин. И да вече това става, защото си Бог се могъш. Амин. Защото ти направи кръвта на Адам. Ти направи тялото на Адам. Господи, слава да бъде името. Благодарим ти. И вдигаме този хляб и те молим ти. Освети го, Господи. Амин. Преосъществи го, Господи, това тяло. Освети всички, които ще вкусат от този хляб и които с вяра и с съзнание и с съвет ще си спомнят за Твоите страшни страдания. Господи, освети този хляб. Освети този хляб. Преосъществи го с това тяло. Когато дойдем да вярваме, че ядем теб, както ти каза на юдеите,
който не яде моето тяло, да има дял с мен. Господи, ядеме Твоето тяло и искаме да имаме дял с Тебе. И тук на земята имаме честта да бъдем с Тебе и при Тебе, Господи. Всички, които ядат от този хляб, да бъдат при Тебе. През вечността слава Тебе. И те молиме, като ядеме Твоето тяло, да бъдем очистени от всяка болест и от всяка слава да бъдем. Алелуя, слава да бъдем името Ти. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Господи, че ни разрешаваш на нас грешниците да ядем Това тяло. Благодарим Ти, Господи. Всеки, който е постел и който не е постел, и който вярва, че Исус е Син Божий, и който има водно кръщение и кръстен, има право да вземе и да яде от този хляб. Ако съвестта го изобличава за някакъв грях, да изповяда греха си и да каже: Господи, прости ми този грях. И да пристъпи без да се притеснява. Дали е пил кафе сутринта или е пил лекарство с вода, това няма значение. Това няма значение. Но има значение дали съвестта му не го бори, не го обвинява. Ако някой има да прощава на някого. Ако някой има да прощава на някого. Да, ако има някой в себе си, си спомни сега преди да посегне към хляба и си спомни, че има нещо против някого и не му е простил, да каже: от сърце му прощавам, Господи, каквото и да му е направил, каквото и да го ограбил. Прощавам и Господ ще му прости. И през нощта, когато беше предаден, Исус взе хляб, благослови и рече: вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Господи, ям от твоето тяло, което за мен се разчупи. Да не ме изгориш, защото ти си огън, пояждаш за недостойните. Господи, аз съм човек грешен и недостоен, но пристъпвам с дъно си вяра, че се освобождавам от греха по благодат, чрез вяра в Твоята жертва. Ям Твоето тяло, искам да имам дял с Тебе и да имам причастие, както в страданията Ти, така и в славата Ти. Благодаря Ти, че ми позволяваш да ям от Твоето тяло. Амин. Амин. Вземете, брати, и раздайте милост на братите. Молете се през това време, който е вземал, да сяда, за да се вижда кои стоят. А след това взема чашата и каза: това е моята кръв на новия завет. Вземете и разделете я помежду си. Господи, аз държа Твоята кръв в ръката ми. Тая кръв сложи край на Стария Завет. И тя донесе новия завет, в който всички ние сме брати и сестри. Благодарение на Твоята кръв, която Ти проля на Голгота, и тази кръв освети кръста на Голгота и освети и самия Йерусалим и Голгота, и всичко, което е свързано с тази кръв, се освещава. И затова те молим и сега с тази кръв да ни поръсиш и да ни осветиш. Амин. И да ни подготвиш, Господи, с пълното съзнание и с чиста съвест да пиеме от тази чаша, да я разделим помежду си и да знаеме, че в нашите вени и артерии тече Христова кръв. Амин. И да знаеме, че сме брати и сестри. Амин. Алелуя! Молим Ти, Господи, пристъпвам с страх и ужас пред Твоята кръв, за да пия от нея, тръзвам, защото вярвам, че по благодат съм спасен. Нямам никаква заслуга, а по благодат, по милост се спасявам.
и затова пия от твоята кръв, да не ме изгориш, но да ме очистиш, осветиш и благословиш и мене, и всички мои брати и сестри. Господи, виждаме, че любовта е охладняла и молиме Те Твоята кръв да ни свърже от братска и сестринска любов. Алилуя! Благодаря Ти, Господи! Освети всички, които ще пият от тая чаша. Освети ги и благослови ги. И изцери ги, Господи! Слава Ти бъде ни! Ти с вяра и предай на братите. Вземи брат Тодоре, ти с вяра. Господи, молим Ти за тия, които не присъстват, за Розалия, за Кристина, за Калинка, за Сладка, там където са, посети ги, за Нора, за Русица, за Йонка, за Ангел, Господи, всички, които ги нама посредна, където са намерили сега и допусти ги, Господи. И смили се на тях следващия път да бъдат между нас, да бъдат живи и здрави. Молим Те за нашите брати и сестри, които са в чужбина, духовно да участват заедно с нас в това възпоменание на Христовите страдания. Благодарим Ти, че търпя до край. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, за тази вечер, че си ни събрал посред в този молитвен Твой дом. Помогни ми да помни, по Господи, да помни, чия кръв ти, да помни, че от тяло. Слава да бъде на милост за болни. Изцерите Минушка и съвършено здрави тъй. Изцери Мария Иванова, и опази я и съвършено здраве. Изцери другата Мария. Благодарим Ти за тия хора, които ги изцери. Опази ги. Молим Ти за Мирослав, Господи, съвършено изцерение, да престанат болките в краката му. Милост за тежко болните. Милост за Розалия. Милост за Владимир. Милост за Любомила, Господи, раздържи от Твоя Интерия. Милост за сестра Цетка, милост за Николай, милост за другата Цетка, милост за Антуанет, милост за Васил, милост за Кирил, милост за децата, милост за всеки един от нас, милост, Господи, за сестра Мария, милост за Яков. Намери, Господи, подходяща другарка за Яков. Подходяща другарка за Николай. Молим Те, Господи, за всички уния, които искат да създадат семейство. Побързай на помощ. Помоги им, Господи. Слава да бъде ми. Амин. Чакай. Минушка, виждам я облечена в униформа на медицинската страна. Кажи, какво видение имаш? За Теменушка, че я виждам в облечена като медицинска сестра. И ще работи като медицинска сестра. А второто видение е за младоженците. Значи млади хора, жена с бяла рокля и мъж в черен костюм и така отгоре един обръч с цветя. Чакаме покани за сватби, това означава. И едно видение, което пропуснах преди това, един акостирал в пристанище военен кораб с 4 оръдия и се произведаха 4 залпа от оръдията. Аз знам от тебе, че произвеждането на залпове значи, че ще има някакви вести. Ще има 4 сериозни вести. Може и повече да взимате, да се издаде. Добре, стави го там, някой може да остава, може да вземе за болни, за родини и така, да си изправи. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овцете, нашия Господ Исус, нека ви усъвършенства във всяко добро нещо,
за да вършите Неговата воля. Амин. Като изработва във вас това, което угодно пред Него, чрез Исус Христос, на когото да бъде слава за вечни векове. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Алилуя. Благослови, нови срещи. Амин.